Зимата наближава и искам да ви покажа един комплект, който ще реши всичките ви проблеми с студа. Това е нашия комплект с двулицева олекотена завивка и чаршаф с ластик. Комплектът съдържа две кълъвки за възглавници с размер 50 на 70, двулицева олекотена завивка 195 на 215 и чаршаф с ластик 160 на 200, подходящ за стандартните двойни легла. Специалното при тези комплекти са две неща: двулицевата олекотена завивка и чаршафа с ластик от памук Ранфорс. Олекотената завивка е с пълнеж от полиестер на вата. По този начин тя държи комфортна температура на тялото във всички сезони, без да запарява като обикновения полиестер. Различните цветове на завивката от двете страни позволяват да изберете стила на леглото си според деня и настроението си. Всичко останало в комплекта от 100% памук Ранфорс за максимална здравина и мекота. Чаршафа с ластик приляга перфектно на матрака, като остава винаги гладък и опънат и в същото време дава приятното усещане, което може да даде само мекия и чист памук. Имаме различни десени, а точно този го има и във вариант с прав чаршаф и плик за завивка, който ще ви покажа утре. Така за по-малко от 200 лева може да си вземете и двата и леглото ви постоянно да изглежда така, както го харесвате. За поръчки може да ни пишете на Viber или да поръчате на нашия сайт. И двете ще намерите в описанието на видеото. А ако искате да видите как наистина изглежда върху легло някой от другите цветове, пишете ми в коментарите.